Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. Днес ще разговаряме за събитията в Украйна. На пръв поглед нещата може би вървят към някаква по-успокояваща развръзка. Два сигнала дойдоха от днешния ден. Едното е, че Артемий Яценюк, лидер на опозиционната партия Батькивщина, Отечество, е дал изявление за съгласие опозицията да сформира кабинет с тази особеност, че става дума за изцяло съставен от опозиционните партии кабинет. А втората новина е готовността на Съединените щати и Европейския съюз да реализират пакет от една доста сериозна финансова помощ за Украйна, ако нещата тръгнат в посока на европеизация и демократизация. Какво обаче наистина се случва? Като казвам какво наистина се случва, имам предвид, че сега ще имаме възможност да говорим с един човек, който е от български происход, Иван Плачков, бивш министър на енергетиката в правителството на Юлия Тимошенко. Добър вечер! Добър вечер, много ми е приятно. Господин Плачков, кажете ни, има ли основание за макар и малък оптимизъм във връзка с съобщенията, че опозицията изразява готовност да сформира кабинет? От друга страна, Запада, Съединените щати и Европейския съюз са готови да окажат финансова помощ. Това ще успокои ли обстановката? За оптимизм трябва да са надявани всичко време и да чакаме хубаво. Опозицията съгласна да формирува кабинет министров. И аз мисля, че това е правилно. И да се извини ситуацията. И ситуацията ще се успокои, ще се успокои и мисля, че хората на Майдану ще се успокоят и какое-то време хората, като видят, дето обстановката става по-хубаво, има позитивни решения и революционната ситуация, мисля, че тя ще се спре. И, конечно, се надяват на финансова помощ и альтернативна финансова помощ, защото ви знаете, че Русия оказва финансова помощ, кредити и Съединените щати и Европа да помогне първото време на Украина да решит въпроси за обслужването на кредитите и хотя бы да се стабилизира социалната обстановка на страната и мисля, че това е най-хубаво такова решение, дето позитивно решение, дето може да стане решение на социално-граждански конфликт в нашата страна. В същото време узнаваме, че Русия е прекратила изпълнението на договореностите, които бяха постигнати с Янукович за отпускане на 15 милиарда долара помощ в очакване да види какво правителство и каква политика ще води Киев. Отделно от това има предположение, че Москва има много сериозен лост за влияние и това е цената на газа, изобщо всички тези инфраструктурни проекти, които минават през Украйна. Възможно ли е да се стигне до тежък шантаж на Кремъл срещу Украйна? Аз мисля, че времето веки се измени и за шантаж у Русия няма основание. И за цената на газ, то веки няма бъде действен шантаж. Защото Украина веки намери и альтернативни поставки газа, и за Русията то не е выгодно, защото Русия тя ще потеря голям покупатель на российский газ и Газпром не може надежно да обеспечива европейските страни от газ без украинската газотранспортна система и най-главното без украинските хранилища
на газ. Зато и то не є такий голям аргумент. По фінансовата помощь осмислити Росія це ще поки ще спре, ще чака, аку правительство ще сформировало, аку політика ще буде на правительство. Ну, осмислячи Росія та веки има не є такого влияния на Украину, тебя видят, украинский народ абсолютно готов и на такие жертвы, ну, не челяшки жертвы, а мислячи и экономические трудности, и еще может да преодолее такие русские задрыжки за кредитование, за кредитите и за финансовата помощ. Един от съветниците на Путин, човекът, който отговаря, така да се каже, Украйна да бъде в руска орбита, Сергей Глазев, е цитиран от доста издания да казва, че Москва ще направи всичко възможно да възвърне Украйна в своите орбити. И вие сте експерт, бил сте министър на енергетиката. Убеден ли сте, че наистина няма да направят криза, каквато преди няколко години предизвикаха с спирането на газа през Украйна? Убеден ли сте, че наистина няма да ви шантажират? Аз съм убеден, че спирането на газа може да стане, няма да направи кризова ситуация на Украина, защото аз бил министр 2005, 2006 година, на първата газова война и бил на переговори с Путин, с Туркменбаши, но вие сте прави, че Русията ще прави всичко възможно и невъзможно да съхрани Украината в своята орбита и Путин, наверное, мисли, че той не ще да бъде той руководитель на Русията, дет при того Украина се откъсна и отиде на европейски вектор. Но най-главното слово, най-голям аргумент то желанието на украинский народ. Украинский народ избра европейский вектор и мисля, че це сила най-голяма и няма такого противодействия да спре то желание на украинский народ да се интегрира в Европейския съюз. Благодаря ви за това включване. Това беше господин Иван Плачков, бивш министър на енергетиката на Украйна в правителството на Юлия Тимошенко. Ние ще продължим сега в студиото с моя гост Красимир Панковски, който е секретар на Световния конгрес на украинските младежки организации. Дали се спасява Украйна от гражданска война? Това ще бъде нашата тема. Започваме след секунди. Добър вечер и добре дошли, господин Панковски. Добър вечер. Носи ли ви известно облегчение, някаква степен на оптимизъм това, което чухме? Доста е уверен господин Плачков, че каквото и да прави Русия няма да може да отклони Украйна от пътя към Европа? Бих казал, че наистина чуват се доста често, че Украйна е една държава, която може самостоятелно да се издържа. Това е една държава, която има достатъчно количество ресурси и тя наистина би могла сама да бъде фактор в своята географска ширина. Сега има един наистина важен момент, който и вие засегнахте току-що с господин Плачков, че шантажа би могъл да бъде свързан с събитията, които, например, се случиха 2009-2010 година, т.е. тази газова война, която доведе спря доставките на газ и в Европа. Т.е. тогава бяха замесени не само Украйна и Русия, а всъщност цялата Европа. Спомням си, че в България тогава имахме доста сериозни проблеми с отоплението. И общото в един такъв сценарий натиска върху Украйна би бил не само от страна на Русия, а от страна на Европа
това число. Тъй, че според мен това е абсолютно възможно. Русия в момента е една много силна държава, която така с много сериозен фундамент, с огромна, разбира се, история. Знаете, Ото фон Бисмарк е казал, че единственият начин на Руската империя да бъде така разделена, ослабена е от нея да бъде отделена Украйна. И точно поради тази причина най-вероятно сложно ще бъде наистина на Украйна да приеме този европейски вектор, за който се говори. Обаче, господин Плочков е абсолютно прав. Има закон, който съществува, който всъщност обуславя външната политика на Украйна и той е абсолютно насочен в европейския хоризонт. Тоест, например, в момента президента Янукович и правителството, вече бившето правителство на Украйна, няма никаква възможност да тръгне в другата посока, т.е. тръгвайки в другата посока, това би ги направило нарушители на закона. Т.е. те могат съвсем спокойно да бъдат поставени под отговорност за това нещо, защото закона наистина съществува. Те го направиха? Те го направиха под претекст, че това е едно отлагане. Да. Те го направиха под претекст, че това е едно отлагане. Което означава, че те могат да си намират претексти, особено в случая с Янукович, който наистина, ако види, че губи почва тотално, какво би направил? Вече видяхме до какви неща се стигна. Първото, което трябва наистина да има под много сериозно внимание, има човешки жертви в Украйна. Това е червения удивителен знак, който трябва да се има винаги предвид. Как се стигна до тези човешки жертви? Както вие сам казахте, може с абсолютно всякакви начини да бъдат изменени закони. На 16 януари се случи нещо абсолютно безпрецедентно. Гласуване с дигане на ръце, абсолютно по антиконституционен начин. За 6 секунди бяха преброени 236 човека и се приеха 12 закона на куп, без прочитане, без разглеждане на законите, без абсолютно абсурдно. Това е абсурд за мен. По този начин всъщност властта постави всички хора, които излязоха на майданите, ги постави извън закона. Аз прямо бях на Майдана на 2 декември, на 2 декември, точно така. Това беше неделя. Това беше 2 дена след първия огън, който създаде властта, след прибитите хора, които бяха там на Майдана. Около 500 човека през нощта, без никакво предупреждение, са били бити, знаете, гонени по Хрещатик. Тя е една много дълга улица. Те са ги гонили чак до края на улицата, докато тези хора са се скрили в Михайловския събор и като, да кажем, едно олицетворение на средновековието. Те са се крили в манастира. Последния път, наистина, когато са крили в този манастир украинци, това е било от татарите, от татарски набези. На 2 декември, 2 дена след това, излиза огромно количество народ. Аз бях на този Майдан, имаше, може би, повече от половин милион човека. Тоест, от Министерството на вътрешните работи беше признато за половин милион човека. Може да си представите каква е реалната цифра. Да. Каква е. Такова огромно количество излезе и всъщност Украйна в този момент, украинският народ показа, че дори вече не говорим за евроинтеграция. Ние говориме за човешкото достоинство, което бива унижавано, което бива сравнявано до нулата, това, което в момента прави властта с Украйна, в Украйна. 16 януари, още веднъж напомням тази дата, всички тези действия, които бяха се случили от 30 ноември до 16 януари, всички тези действия, които са правили протестиращите, са разписани с закони, които ги забраняват. Това са носене на каски, за да се защитаваш от силовите структури, возене, т.е. пътуване на повече от 4-5, всъщност на 5 коли в колона. 5 коли се смята за колона, но това е абсолютно забранено, защото украинските обществени организации правиха пътувания в колона, за да правят общото протести пред домовете на управляващите или пред Янукович, макар че пред Янукович не се получи. Там блокираха, може би, на 20 км от неговото огромно имение, което също е така доста легендарно в украинския лексикон. Блокира се, например, сградата, в която живее Захарченко, който е министър на вътрешните работи. Да. Общото такива забрани бяха разписани. Следващата забрана, например, е частична или пълна забрана на медийна информация в интернет. Тоест, общото сравняваме страната с Северна Корея, така да го кажем. Следващата забрана, например, т.е. не забрана, да кажем, един от законите разрешава задочното осъждане на украински граждани, т.е. да кажем граждани, които живеят в други страни, например, говорят за Украйна, изведнъж ще получават една задочна присъда, отиват
отиват си вкъщи, за да се видят със свои роднини и всъщност се оказва, че те са осъдени на 3 години или там на колкото пише според закона и съответно се озовават, разбирате се сами къде. Общо ето всички тези закони са разписани само с една цел да ограничи и да забрани всички действия, които всъщност се случват в център на Киев в началото, а после вече и в много градове в Украйна. Трябва да знаем, че не само Киев е града, така, той разбира се най-огнения град, но не само той, не само в него украинците са против случващите се събития. И не само и Западна Украйна, която така традиционно се смята, че е проевропейно и прозападно ориентирана. В момента значи имаше опити в Суми да се завладее областна държавна администрация. Днипропетровск днес гледах, че също правят огромни шествия в Днипропетровск, в Черкаси, значи общо ето в момента са останали 3-4 области, където няма активност. 3-4 области, това са, разбира се, областта, от която идва властта, това е Донецка област. Харковска област имаше активност, поне, например, футболните запалянковци излезоха, казаха своето мнение. Но Харковската област е малко по-неактивна и разбира се Кримската автономна република, която така е ориентирана проруски, наистина съвсем проруски. Да. Тя дори не е така източно-украинска, а по-скоро проруски ориентирана. Какъв символ излъчва към света намесването на армията с призив към Янукович да овладее обстановката? Намесването на армията би било наистина едно много крайно радикално решение, което би довело до много кръвопролития, фатални последствия. За сега това е вербално, само призив. Да, но знаем, че вътрешната армия, например, която се занимава именно с обществени безпорядъци. Вътрешна сигурност. Това са частите Беркут. Основно. Не частите Беркут. Това е вътрешна армия, която всъщност тя е към вътрешното министерство. Към МВР. Тя всъщност това са хората. Беркут са барети ли? Беркут са баретите, да. Това са специалните части. Това са специалните части. Те са, мисля, че около 4000 човека всъщност. Бяха доста... Те бяха доста, защото и вътрешната армия там стои, но Беркут са около 4000 човека. Това не е огромно формирование. Това е наистина около 4000 човека, които са надъхвани, така подготвени за жестокост. Знаете какво правиха те наистина на този Майдан. Вие сигурно сте виждали видеосюжети, в които те отстрелват журналисти. Вие сте журналист. Може да си представите видя се това нещо, наистина непропорционална жестокост спрямо 21 век и някакви ценности, доколкото се изповядват. Но армията в истинския смисъл на думата само сплашва или наистина съществува вероятност да излезе по улиците? Аз изключвам тази вероятност. Украинската армия не би направила такова нещо. Наистина изключвам тази вероятност, имайки предвид, например, че в западните области вече има, да кажем, полиции, които минават от страната на протестиращите. Знаете, че в една революция, ако погледнем, например, исторически, да кажем, Френската революция, всъщност, поставяйки на везни властта и народа, натежава в посока народа, именно когато властта или различни администрации минават на страната на народа. Не е нужно да ходим чак до Френската революция назад в историята, да вземем Румънската революция срещу Чаушеско. Тя е илюстрация как армията всъщност застана на страната на народа срещу секуритата от другата страна. Точно така. Украйна, колкото и да е различна, колкото и да имаме наистина голяма част рускоязично население. Аз самия по произхождение съм от източна Украйна и съвсем спокойно мога да говоря за тези неща, защото съм представител на източна Украйна. Но колкото и да е различна тя, украинците остават украинци. Те пеят едни песни, те са един народ. По никакъв начин не биха нито от една страна, нито от друга тръгнали към едно разделение. И когато нещата се сложат наистина на карта, и когато наистина армията трябва да стреля по невинните хора в открит огън, аз съм абсолютно убеден, че това не биха го направили украинската армия. Т.е. тези хора, които всъщност са взети, т.е. те са обикновени хора, те дори не знаете, армията, както едно време до 2004 година беше България, е абсолютно редовна войска, която се набира от така редовен призив. Не е професионална, е наборна. Разбира се, да, наборна. Тъй, че тези хора там вероятността е по-малка да се случи подобно нещо. Значи просто този призив е бил опит за сплашване, да се приберат хората от площадите. Те обаче не искат.
Не искат опита за сплашване, всъщност малко по-различен начин го правят. Даже аз мисля, че влизането на армията за момента не е най-страшното, което се случва. Защото има доста по-страшни неща, например изчезващите хора. Всяка нощ изчезват хора. Има в момента 36 активисти на Майдана, които са безследно изчезнали и се издирват постоянно. Това е много странно. Как става това изчезване? Кой го прави? Вижте, поне аз не мога да си спомня наистина така в близката история по този начин да сътрудничат Министерството на вътрешните работи на Украйна, да сътрудничи по този начин с момчетата от спортна външност, което може би вече така този термин придоби международно значение, титушки. Тези титушки са момчета така спортна външност, които общото се занимават с спорт, но не са високи спортисти, не са хора достигнали високо ниво и те си търсят прехраната по някакъв начин, плащат им се пари да вършат такива наказателни акции, рейдове. Тези наказателни акции са, например, открадването на активисти, палежи на коли, просто прибиване на хора, което е абсолютно ежедневие в Украйна. Вече това дори не са такива гръмки новини в Украйна, за съжаление. Разбирате ли? Такова сътрудничество наистина до сега аз лично не бях виждал. Полицията ги огражда и ги охранява. Тя ги охранява, т.е. дори журналисти не могат да стигнат до тях. Полицията ги охранява. Полицията дори, сега не знам дали това са провокативни видеоматериали, но бях видял дори, че полицията им раздава полицейски форми. Което на тези младежи. Иначе, това не мога да го твърда наистина. Сигурно видях такъв видеоматериал, сега може по някакъв начин да била изкривена информацията, но това, което е със сигурност, е, че тези младежи, например, биват прибирани в полицейски администрации, там да се греят и им правят обучение. Разбирате, това са хора с бухалки, които са готови да тръгнат в бой. А в същото време хората от улиците и хората, които са завземали административни учреждения и сгради, отказват да ги освободят. Дори аргумента е, че да, това са нашите щабове, тук се отопляваме, много е студено навън, тук се прехранваме. Сега при такова противоборство, какъв е изхода? Ето това съгласие на Яценюк да бъде съставено правителство от средите на опозицията, ще бъде ли достатъчно силен аргумент хората от улиците да се приберат? Това ще бъде един силен аргумент със сигурност. Както знаете, закона, който беше прият и вече обнародван за амнистията на активистите, предлага всъщност много сериозни ултиматуми от страна на правителството. Те са именно, т.е. не на правителството, вече правителство няма, от страна на Янукович, общо взето така партията му, те са именно да се освободят всички улици на Киев, които са взети от активисти и да се освободят и административните сгради. Сега, в течение на 15 дена, считайки, мисля, че обнародване е закона в петък, ако не се лъжи, или в четвъртък. В течение на 15 дена това трябва да се случи. Считано от четвъртък. Считано от четвъртък, да. Това трябва да се случи. Сега, Яценюк, наистина, Арсений Яценюк днес така заяви, че са готови да оглавят едно опозиционно правителство, но което е изградено само от опозиционери, т.е. правителство, което да поеме цялата отговорност. Не е правителство, което наистина да има представители на различните партии. Да не е като Отечествения фронт, нали, коалиционно или национално спасение, да бъде само от... Това са партиите Удар, Отечество и Свобода. Точно така, от тези три партии. Ако се стигне до един такъв компромис, възможно е наистина хората така леко да, как да кажем, да охладят страстите. Възможно е. Възможно е, казвате, но дали ще стане? Дали ще стане, не съм наистина сигурен. Аз смятам, че Майдана на независимостта няма как да бъде освободен от протестиращи, защото това е един символ на протеста. Това е един символ на волеизявлението на хората. Сега има една особеност. Украйна се управлява от много силен президент или поне упражняваната от Янукович власт е вид нарушение на принципа на президентско-парламентарната република, каквато по Конституция би трябвало да бъде Украйна. И в този смисъл основното опозиционно искане беше за предсрочни президентски избори, с други думи за оставка на Янукович. И тук въпросът е, ако опозиционните партии поемат отговорност да съставят правителство, това според вас означава ли, че ще дадат шанс на Янукович да си довърши мандата до 2015 година? Значи, тук има наистина един исторически момент, който трябва да има предвид. Украйна
приема своята конституция в началото на 90-те, няколко години след като тя приема своята независимост. След това в 2004 година се приема нова конституция, която всъщност ограничава правата и отговорностите на президента. 2010 година обаче отново е възвърната. Тоест, първото, което полека се губи имиджа на самата конституция, защото конституцията, основният закон, не може след 5-10 години да бъде променен. Ако се промени конституцията в една такава ситуация, би могло наистина да се говори за предсрочни избори, но всъщност, ако се промени конституцията, би трябвало да има предсрочни избори, защото ще постави президента на Украйна в една съвсем друга позиция. Да, друга институционална съвсем позиция. Друга институционална позиция, точно така. Според мен, Украйна, бидейки толкова разнородна и имайки, така да кажем, две части, които са се насочили към една или към друга външна и вътрешна политика, не може да бъде президентска република. Просто в условията на Украйна тя не може да бъде президентска република, защото това означава, че ако веднъж на 5 години се избира един президент и след това се променя, защото хората са разочаровани от него, то веднъж на 5 години ще бъде представлявана едната или другата общност на Украйна. Поради тази причина трябва да се разгледа наистина възможността за възвръщане на тази конституция от 2004 година, преработването й и поставянето наистина на възможност украинците да бъдат представени в парламента. Тоест, изцяло да бъде парламентарна република. Да, това е също една много добра възможност, според мен. Но тя обмисля ли се? Обмисля се промяна на Конституцията. Не мога да твърдя наистина до каква насока ще се стигне тази промяна. Има ли опасност от федерализиране на Украйна в този смисъл на думата, за да бъде предотвратено териториално разпадане, да се постигне някакъв компромис във вида на даване на висока степен на самоуправление на, да речем, източна Украйна? Това е нещо, което между другото беше предложено от Комунистическата партия на Украйна, буквално преди няколко дена. Смятам, че това е един много така крайен ход и възможността изобщо за федерализиране на Украйна в условията, в които Украйна е в момента, мисля, че не е най-добрият вариант. Не е най-добрият вариант, защото това означава общо създаване на, как да кажем, на условията на Киевска Рус моменти преди разпадането й. Тоест се създадат отделни княжества, отделни федерални окръгчета, където ще продължи разграбването на украинското имущество на локално ниво. За мен това е една опция, която наистина е много крайна и е само единствено наистина да се спре разпада на Украйна. Но аз изобщо не го разглеждам като опция. Смятам, че разделението на Украйна, макар че вече се чува за това нещо, не е опция. Украйна ще остане единна. За кого е по-изгодно, ако има правителство съставено от трите опозиционни партии, за народа на Украйна и европейската тенденция, или за Янукович? В това не трябва да се вижда парадокс, защото Янукович и партията на регионите могат да спечелят, казвам като хипотеза, от това, че трите партии от опозицията сега имат като обща допирна точка единствено свалянето на режима и с, може би, вътрешно различни аргументи една спрямо друга, дистанциране от руското влияние. Но се твърди, че те нямат обща икономическа платформа, нямат сходства в идеята как да правят политика. И това би могло да ги компрометира, ако направят правителство, откъдето пък Янукович би могъл да се възползва. Да, аз съм абсолютно съгласен с това нещо. За момента изобщо опозиционно правителство, изцяло опозиционно правителство е по-скоро един ход за охладяване на страстите. Това е един момент, който наистина би успокоил временно хората по улиците. Като цяло, точно поради тази причина, преди една седмица Яценюк и Виталий Кличко отказаха да бъдат премиер и вице-премиер, защото в условията на украинските закони в момента
Президент Янукович по всяко едно време може да разпусне това правителство, само с един подпис без никакво аргументиране. И ако едно опозиционно правителство бъде на власт с президент Янукович, е съвсем възможно една година да има пълна дискредитация на това правителство. Ами така и ще стане. Така и ще стане, най-вероятно, да. И което ще доведе, разбира се, до загуба на електорат и евентуално спечелване отново на Янукович на изборите през 2015. Ние някак си подхванахме темата за правителство от опозиционните партии, просто защото те са изразили съгласие, но дали това е възможно? Защото тук вече трябва да имаме и добра воля от страна на Янукович и трябва да имаме избистряне на концепцията от страна на опозиционните партии. Какво всъщност преследват? Това май не се е случило. Това не се е случило за сега, да. Общото новините наистина много бързо прелитат. Много бързо стигат до нас. Знаете, че тази новина изобщо за възможността за опозиционно изцяло правителство дойде буквално преди няколко часа. Преди часове, да. Добре, тук ще направим пауза за реклами и ще продължим темата отново с опит да видим какво се случва в Украйна. Продължаваме разговора за Украйна в предаването Свободна зона в ефира на TV+. Сега отново се прехвърляме в Киев, откъдето ще чуем Олекси Захарченко, който е член на секретарията на Всеукраинското обединение Майдан. С него ще говорим в превод при помощта на господин Красимир Панковски. Аз ще задавам въпросите на български. Започвам, разбира се, с добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Каква е нагласата на Всеукраинското обединение Майдан? Склонни ли сте да освободите площадите, улиците, ако бъде съставено правителство от трите опозиционни партии? Яке ставлення Всеукраїнського об'єднання Майдан? Чи є готовність звільнити Майдан Незалежності і так само адміністративні будівлі, якщо буде зроблений опозиційний уряд? Створити опозиційний уряд сьогодні ніхто не збирається. Тому що по цій Конституції, яка сьогодні є в Україні, яку вони відмінили незаконно Конституційним судом, по цій Конституції президент України в будь-яку мить, в будь-який момент може звільнити прем'єр-міністра і весь уряд без пояснення причини. Також він призначає всіх заступників міністрів і всіх інших посадовців. Тобто, по суті, цей уряд не грає ніякої ролі. Тому однозначно опозиція і Всеукраїнське об'єднання Майдан ніколи не підуть на те, щоб звільнити через ту пропозицію, яку дав президент, щоб зараз уряд очолили опозиціонери. Ми вимагаємо відновлення Конституції 2004 року, і тоді можемо далі вести переговори. По тій Конституції прем'єр-міністра призначається в Верховній Раді, і тоді він має набагато більше повноважень. Тобто Україна є парламентсько-президентською республікою. Якщо буде проголосовано, тоді можна сказати, що позиція і Майдан піде на переговори щодо розблокування Майдану Незалежності і всіх інших будівель та вулиць. Дякую. При тези условия няма намерение все пак да се освобождават административните здания и улиците на Киев, защото опозиционното правителство, дори сега съставено, не би имало никаква сила. Точно поради причината, че президентът Янукович, първо, че той посочва как точно би изглеждало правителството, второ, че той с един подпис без аргументация може да освободи цялото правителство. Всеукраинското обединение Майдан иска исканията на Всеукраинското обединение Майдан са първоначално да бъде възвърната Конституцията от 2004 година, която 2010 година по незаконен начин е отменена от Конституционния съд, и след това вече може да се разглежда наистина едно опозиционно правителство, което би могло наистина да има силата на такова. Господин Захарченко, не съгласувате ли вашите позиции с трите опозиционни партии Отечество, Свобода и Удар?
Пане Захарченко, чи ви зголошуєте ваші позиції з трьома опозиційними партіями? Справа в тому, що Арсеній Яценюк сьогодні сказав, що можливо взяти опозицію, можливо зробити опозиційний уряд, загальний опозиційний уряд. Артемий Яценюк каза, че могат да направят правителство опозиционните партии. В чому справа? Всеукраїнський об'єднання Майдан входить якраз три опозиційні сили, найбільше політичних партій, і всі інші громадські організації, там лідери, такі як Руслана, музиканти. І позиція на останній нараді, говорилось про те, що, можливо, до вас неправильно дійшла інформація, йде розмова про створення опозиційного уряду на чолі з Арсенієм Яценюком, але тільки в разі того, коли буде переписана Конституція. Змінена Конституція. За неї, можливо, проголосують завтра, або всі сподіваються на оптимістичний сценарій на цьому тижні. Всеукраїнськото об'єднання Майдан включва всъщност трите партии. Да, обаче... И той казва, че наистина говори се за създаване на такова опозиционно управление, но само при условие, че се възвърне тази конституция, която 2004 година е била приета. Това ли е условието? Чи це є взагалі вимога від Майдану, щоб справді зробити опозиційний уряд? Щоб вернути Конституцію 2004 року. Заява до чого? Чи це є вимога Майдану, щоб зробити опозиційний уряд? Вимогою Майдану є амністія всіх затриманих, зміна Конституції, зміна конституційного ладу. І третє – це підписання всіх угод про асоціацію з Європейським Союзом. Офіційної вимоги в Майдану щодо очолення Кабміну немає. Значит, три са условията на Всеукраинското обединение Майдан. Всъщност, амнистията, разбира се, при нормални условия, възвръщането на Конституцията и подписването на асоциацията с Европейския съюз. Добре, но дори за необразован човек би следвало да стане ясно, че това са условия, за чието изпълнение е необходимо много дълго време и твърди политически гаранции за изпълнението. Като в същото време трябва да има някакво правителство. Навіть людині, яка не має так серйозно освіти, зрозуміло, що щоб досягнути ці три вимоги, потрібно багато часу, але щоб дійти до того часу, потрібно все ж таки і мати якийсь уряд під цей час. Звичайно. Наприклад, не скажу, що для цього багато часу. Багато часу потрібно для того, щоб стати угоду про асоціацію з ЄС. І тому впевнені, що на це може при гарному ситуації може витратитися там пару місяців. Але проголосувати закон про відновлення Конституції і амністувати всіх політв'язнів, це можна буквально завтра на сесії. Тому це основні вимоги не тільки Майдану, а й всього народу. Народ України, всі мітингувальники, які вимагають, які на Майдані, вони теж не погоджуються з тим, щоб зараз уряд очолили опозиціонери, тому що ті люди, які загинули, ті люди, які стоять там і мерзнуть кожного дня, не доїдають, несуть туди гроші, ті люди стоять за те, щоб змінити не просто уряд з одних на інших, а щоб перезавантажити всю владу, змінити якісну країну, щоб країна була іншою, європейською. Значи, наистина, искането за подписа за членство, за асоциирано членство е нещо, което изисква повече време, но другите две искания са нещо, което може да се приемат още утре в Върховната Рада, т.е. амнистията и Конституцията. И Конституцията, да. Така ли си приема Конституцията? Въпросът е, че тя е прията 2004 година. Т.е. да я възстановят. Възстановяването. Добре. Въпросът е, че тя неконституционно наистина 2010 година е отменена. Да. Конституционния съд. Добре, прави ми впечатление, че сред тези условия няма условие за оставка на Янукович. Това значи ли, че му давате шанс до 2015, когато му изтича мандат? Звертаємо увагу, що в цих вимогах не існує так само відставка президента Януковича. Чи це означає, що люди на Майдані готові дати йому шанс до 2015 року до виборів?
і всього Майдану теж відставка Януковича. Але насправді потрібно ставити перед собою реальні задачі, які можна досягнути зараз. Офіційного юридичного інструменту, щоб зробити імпічмент Януковича, просто немає. Немає в опозиції стільки голосів, щоб четвертинами проголосувати в парламенті за імпічмент Януковича. Там він теж не піде. Тому зараз йдуться вимоги дострокові вибори президента. Разбира се, че Майдан би искал да се стигне до оставка на Янукович, но все пак трябва да се гледа реално на нещата. В момента няма юридически инструменти, които биха довели до импичмент на Янукович. Точно поради тази причина би трябвало първо да бъдат разгледани тези искания, да се достигнат до тези искания и чак след това е възможно вече да има наистина юридически инструмент, с който би могло да се стигне до импичмент. Ако се възстанови Конституцията от 2004 година, ще има ли юридически инструмент? Якщо повертається Конституція 2004 року, чи це означає, що вже є юридичний інструмент до імпічменту Януковича? По цій Конституції вибори президента мають бути в кінці весни. По Конституції 2010-го чи 2004-го? Вибори президента відбулися у 2014 році. В кінці весни або восени, тому що там, коли змінили Конституцію, на один рік воно перенеслось. Т.е. по Конституцията от 2004 година всъщност президентските избори трябва да бъдат пролета на 2014 година. Защото поради приемането на Конституция тогава се отложи с една година изборите. Добре, и последен въпрос. Какво ще се случи, ако Янукович откаже да изпълни тези условия? І останнє питання, що станеться, якщо Янукович все ж таки відхилиться і не захоче прийняти ці вимоги, і не захоче піти на компроміс? Це може статися важко прогнозувати, але ходячи на Майдані, бачити цих людей, можу сказати від себе свої враження, що люди вже не будуть і не збираються жити з цим режимом. Може бути несподівано від поновлення якихось агресивних дій до просто збільшення до величезної кількості людей на Майдані. Але люди вже готові йти до кінця, тому що вони з цим вже жити не можуть. Тому, чесно, зараз спрогнозувати, що може статися, дуже важко. Тежко да се прогнозира наистина какво може да се случи, но той казва, че аз ходейки по Майдана и виждайки лицата на тези хора и виждайки тяхната готовност, те нямат желание да живеят при този режим при никакви обстоятелства. Тоест, трудно е наистина да се прогнозира, трудно е да говорим какво би трябвало да се случи, но със сигурност те биха изразили и биха стигнали до края, т.е. те имат готовност да стигнат до края. Ами да благодарим на господин... Але и опозиція... І опозиція, і народ, всі хочуть мирного розв'язання протесту. Тобто ніхто радикальні настрої, всі інші, те, що подає російську пресу, цього немає. Всі хочуть мирним шляхом вирішити це питання. Але Янукович поки що не завжди це чує. Но разбира се, и опозицията, и народа искат да стигнат до този край по мирен начин, но Янукович по никакъв начин не ги чува. Добре, благодаря. Дякуем. Това беше разговор с Олексий Захарченко, член на секретарията на Всеукраинското обединение Майдан. Не ви ли се струва доста по-завързана ситуацията, отколкото дори си я представяхме? Със сигурност е така. Май така излиза. Абсолютно така излиза и то наистина е така. Ако следиме постоянно всичко, което се случва в Украйна, ние ще разберем наистина, че няколко са страните на медала, дори не са само две. Постоянно се завързват различни, как да кажем, различни... сюжетни интриги, да го кажем интриги, така. Да, точно така. Сюжетни интриги. Постоянно има някакви конфронтации и общо ето, знаете какво се случва, например, ние засегнахме темата с журналистите, например. Знаете, например, сигурно сте чули за Татяна Черновол, тази журналистка, която засне президентската дача или вила на Янукович. Засне и след това беше преследвана, пребита брутално. Знаете какво се случи, например, с лидера на Автомайдан. Това също... Зловеща история. Зловеща история. Знаете всъщност, че и министъра на външните работи Кожара заяви, че нищо не му се е случило на този човек. Има само една дръскотина. Една дръскотина, да, изумително. Да, обаче това, което излиза е, че сме
Не пред развръзка, пред още по-тежка конфронтация. Аз смятам, че наистина нещата не са се избистрили за сега. За момента, както ви казах в самото начало, охлаждане. Едно охлаждане наистина временно. Даже това изразено намерение от страна на опозиционните лидери, ето сега на фона на това, което чухме, по-скоро ми прилича на послание към западния свят, че ние сме готови да поемем отговорност. Ако обаче не се случи, виновен ще е Янукович и неговия режим. И на практика с тези условия, които му поставят, аз не вярвам той да ги изпълни. Вижте, говорим сега за една сериозна политическа и икономическа също така криза в Украйна. Да. Отговорността, за която носи режима. Естествено, че носи режима. И за политическата, и за икономическата. В момента Украйна е на прага на фалит. Наистина, тя просто касата е празна. Тя наистина е на прага на фалит. Абсолютно. Това няма друга държава, която толкова буквално да е била на прага на фалит. Абсолютно. А тази държава е една държава, както в началото ви казах, тя наистина може да се самоиздържа, тази държава. Тя може да се самоиздържа, тя има ресурсите за това. Това е житницата на Европа. Това е държава, източната част, на която придържава огромни залежи на въглища, на метал. Западната част придържава огромно количество дърва. Това е една държава, която може да се самоиздържа. До такава степен този режим събра цялата хазна в не обществени места, така да го кажем, че знаете, сина на Янукович е един човек, който стана милиардер за една година. Доларов милиардер. За една година. Раздаде се бизнеса само сред хора, приближени до правителството. Средната класа и малкия бизнес, те в момента просто издишат. Те няма на какво да работят. Те плащат. Само хляб си купуваш без да платиш под масата в Украйна. И то не със сигурност, наистина. Между другото, в този ред на мисли, в контекста на тази ситуация, каква е ролята на младежите и, например, на вашата организация? Това е Световен конгрес на украинските младежки организации. Точно така. Световният конгрес на украинските младежки организации всъщност не се занимава с украинска политика. Ние се занимаваме с поддържането на украинската традиция. Имиджа на Украйна пред света. Имиджа на Украйна пред света, разбира се. Освен това, поддържаме украинските традиции в условията на диаспора. Украйна е една държава, която, знаете, има около 45 милиона население, но също така има над 20 милиона диаспора извън пределите на Украйна. Най-голямата диаспора, да кажем украинска, се намира в Русия. Да. След това в Канада има над милион украинци. В Щатите има огромно количество украинци. Това е една държава, която наистина има огромно количество украинци, четвърто, пето поколение, които живеят и все още така поддържат своята привързаност към Украйна. Точно с това се занимава и нашата младежка организация. Тя обединява абсолютно всички такива младежки украински организации, които се намират по света, защото те наистина са много. Например, и в България има такава младежка организация, която е към фондацията Мати Украйна. В всички европейски държави има такива изразени украински младежки организации. Общото ни се занимаваме с поддръжка на украинските ценности. При такава криза в Украйна, вашите организации имат ли вътрешен конфликт? Никакъв до сега не сме имали наистина. Сега в тази ситуация. Общо взето такава криза по-скоро консолидират тези организации. Ама на коя страна? Зад кого? Поддържа се, разбира се, украинския народ. Украинския народ е и Янукович, защото това също е Разбира Украйна. се, че и Янукович, но имайки предвид, че в момента украинците са излезнали на площадите да покажат, че те искат да бъдат чути, че те искат да имат право на глас, че те искат да имат право на развитие на демокрация. Разбира се, че все пак ние поддържаме именно тези хора, които в момента стоят и мръзнат на площада. Като най-грубо казано, количествено противопоставяне и мащаб източна срещу западна Украйна, как изглежда тази пропорция? Значи, ако говорим, например, за европейския път на Украйна, около над 60%, около 70% почти по социологически проучвания подкрепяха европейския път на Украйна. Така. Има, разбира се, поддръжка на Янукович. Не може да се твърди, че няма. И не може да се твърди, че тези хора не са народа на Украйна. Разбира се, че това е народа на Украйна. Това е народа на Украйна. Един или друг. Но трябва да знаем, примерно, че в източните, в южните части на Украйна има така, как да кажем, един момент на несъвременно мислене. Хора, които са, да кажем, обучавани с такива стари съветски стереотипи. Но те не знаят, че не са модерни. Те мислят, че са патриоти. Разбира се, Чърчил едно време е казал, че новите фашисти
ще наричат себе си антифашисти. Последните 10 Гениално години... прозрение. Да, последните 10 години в Украйна се създава една такава тъмна завеса между двете Украйни. Това е изкуствена завеса, която всъщност създава така конфронтацията между ние и вие. Ние и вие, където едната страна се представя като хора, които гонят другата част, общо взето забраняват да кажем руски език, защото имаме една голяма част на Украйна, която е рускоязична. Това е абсолютна измислица. Тоест, с такива изкуствени методи всъщност бяха създавани политически кампании на партии, които стигнаха до Върховната Рада на Украйна. Между другото, Янукович и неговия режим обвинява партията Свобода, че били фашисти, че чествали Бандера и така нататък. Какво се крие за това? Разбира се, че така. Значи, съществува още от съветско време този стар стереотип бандеровци и фашисти, които са две несъпоставими неща. Значи, ако исторически погледнем на нещата, Степан Бандера е човек, който наистина е сътрудничал с Хитлер, с окупаторите в началото на влизането им в Съветския съюз. И след огласяването на независима Украйна, той е арестуван от същите тези немски окупатори и до края на Втората световна война той се намирал в немски концлагер. Тоест той дори не е участвал в бойни действия. А в бойни действия са участвали Украинската повстанческа армия, която е участвала на два фронта. Тя се е борила и срещу съветската власт, и срещу немската власт. Тоест за тях не може да говорим, изобщо не може да ги сравняваме с фашисти. А знаем, че България, например, е една държава, която също е била на страната на Хитлер през Втората световна война. Но никой не нарича българите фашисти. Извинявайте. От неудобство. Не знам дали от неудобство, но в крайна сметка не може да се създава такъв изкуствен стереотип по отношение на едната част на Украйна. Това е една много сериозна борба, такава игра с огъня, която създава... Защото Янукович го прави. Точно така прави го, непрекъснато излъчва такива послания. Точно така. Смятам, че това е абсолютно недопустимо. Това е недопустимо и това е обида към нацията, която ти представляваш. Ако си президент на една нация, ти си президент на цялата тази нация, а не само на една част. Не може да по този начин да поставяш едната част на Украйна, а другата част на Украйна да й даваш по-големи шансове, отколкото на другата. Нали? Има един израз или едно очакване по-скоро, политическите партии да поставят под политически контрол улицата. Това е израз, когато е имало военни действия, съответна бунтовническа армия да бъде поставена под политически контрол, за да бъде управляема. Нали? В Косово е било така и на други места. Такива опити. В Украйна политическите партии контролират ли улицата или не? Ами, аз не бих казал, че на 100% контролират улицата, е много далече от това, защото сами знаете, че дори преди няколко седмици Виталий Кличко, който се появи на Майдана, беше облят с пожарогасител. Тоест, в един момент, в който украинският народ вижда, че той му бива обърнат гръб, той всъщност застава с лице към себе си, а не към тези опозиционери или каквито и да било други. В момента наистина сме свидетели на един повтарящ се факт в историята, защото украинците са един така много свободолюбив народ, който в 17, всъщност в 16 още век създава държава в държавата. Както знаете, цяла Украйна е била част от Жеч Посполита. Това е най-голямата полската империя, полско-литовската империя, която всъщност е била най-голямата държава в Европа. Да. Сега това е думата за република. Колко интересно на полски. Да, точно така. Жеч Посполита, Народна република, да. Жеч Посполита Людова. Людова, да. Да. Докладния, да. Та става дума за това, че украинците тогава, 16 век, създават държава в държавата, така наречената Запорожска сеч, казацкото общество, което всъщност създава и първата, така в новата история, първата демократическа конституция. Конституцията на Пилип Орлик е от 1712, ако не се лъжа година, а полската конституция е чак края на 18 век, която се смята, нали, за така първата демократическа. В тази държава в държавата, по същия начин може сега да направим една съпоставка с този Евромайдан, който стои в момента. Там наистина има едно такова самоуправление. Както и това всеукраинско обединение. С тази разлика, че Евромайдана не знам до кога може да оцелее и да се съпротивлява. За съжаление, властта принуди този Евромайдан наистина да го върна в средновековието и накара хората да стоят 3-метрови барикади. И той наистина се съпротивлява дори не без никакво олицетворение. Буквално. И някой трябва да изразява неговия интерес, защото ако опозиционните партии
Това, което ни каза господин Захарченко, е много интересно. Значи, при изпълнение на това условие, особено и за Конституцията, ако изборите са пролетта 2014 година, това значи след няколко месеца. Само, че тогава възниква въпроса: опозицията в състояние ли е да издигне единна кандидатура? Защото се говори, че имат 3. Това е наистина тежък въпрос, но аз смятам, че така без политически симпатии, смятам, че наистина най-добрият вариант би бил все пак Виталий Кличко. Виталий Кличко като един човек, който не е нито от една от крайностите, а е наистина един човек, който обединява интересите на Украйна. Той е руско-говорящ по рождение, научил е така украински, поддържа като че ли, т.е. не като че ли със сигурност поддържа европейския път на развитие. Човек с голям опит в Европа. Разбира се, това е неговите така противници винаги споменават в момента, че той е боксер, че това е неговия занаят, с това си вади хляба. Но трябва все пак да си спомним и много различни примери от историята, като например Роналд Рейган, който от актьор става президент на Съединените американски щати. Колко каратисти се извървяха или с претенции, каратисти, или също, властта, да. Точно така. И каратисти, и джудисти са стигнали до властта наистина. Тъй, че това по никакъв начин не го прави по-слаб кандидат от всеки един друг, а със сигурност го прави по-силен, защото той наистина е така обединен образ на това, което така в момента иска и като че ли се стреми да постигне украинския народ. Освен това, и Виталий Кличко е човек, който още наистина, бидейки и боксер, той винаги показва, че той е доста образован човек. Той получава висшето си образование, още занимавайки се в младите си години, занимавайки с боксерска дейност. Тоест, това е наистина образован човек, който би могъл да поема отговорността в свои ръце. Това са възможности. Ще видим дали доколко биха се реализирали. Благодаря на Красимир Панковски за неговото участие в Свободна зона. Убедихте се сами колко е сложна обстановката в Украйна. Не просто противоречива, картини и анонси, които се сменят буквално за минути, така че наистина продължаваме да наблюдаваме с повишено внимание. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на предаването: пещерата прави свободата.